Здравейте, приятели! Днес в това видео ще ви обясня как се прави конструкцията Going to. Всъщност може да използваме в различни бизнес ситуации. Защото има много, както знаете, много варианти. Да кажем ще в бъдеще. Може да го кажем примерно I will organize the conference. Аз ще организирам конференцията. I'm going to organize the conference. Или I am organizing the conference. В друго видео, което съм правила преди време, може да гледате разликата между трите, но сега бих искала да се спра накратко върху going to, защото тя много често би могла да се срещне в работна ситуация, така че използвайте свободно и уверено. Когато искате да кажете, че имате някакво намерение да извършите нещо, някакъв план, нали, долу-горе е сигурно, че ще стане. Примерно, искате да попитате някой как да го направим въпрос, как ще организирате конференцията, т.е. как възнамерявате, можете спокойно да използвате тази форма going to. Изречението да бъде последния начин. How are you going to organize the conference? Как ще организирате конференцията? Или може да попитате кого ще поканите. Who are you going to invite? Или пък къде? Where will the conference be held? Къде ще се проведе? Where is it going to be held? Също така може да използвате и когато има някакви сегашни доказателства. Например, ако сега погледна през прозореца и виждам, че има облаци, че е мрачно времето и ще си направя заключението It's going to rain. Ще вали. Или казвам, не карай толкова бързо, защото ще може да катастрофираш. Don't drive so fast because you're going to crash. You're going to crash the car. Съжалявам, че такъв пример дадох. Така че, когато говорите за намеренията, за това какво възнамерявате да правите, какво възнамерявате да се случи, спокойно може да използвате в работна среда. И също така за действия, които виждате, че има доказателства да станат. Ние за всичко това ще говорим подробно в настоящия бизнес модул, за който знаете, че започва на 1 април. Имате още 3-4 дни, ако искате да си запазите място на специална намалена цена до 20 марта. Започваме на 1 април в 6:30 вечерта по Zoom. Онлайн ще бъде 2 пъти в седмицата, вторник и четвъртък. Който желае, може да подаде заявка на линка, който ще намери по това видео, или да ми се обади. Чао от мен за сега!